Здравейте хора, аз съм Минифиус и днеска реших да направя едно клипче, с което ще покажа първо третият ми червен пик за тази година. Също така и във видео ще видите 4 middle icon пака. Също така не успях да снимам останалите 3 middle icon пака, които ги отворих на приятелски акаунт и от които успяхме да изкараме middle Вандерсар, мидъл Хавиер Санети и мидъл Роберто Карлош. А сега пускам клипчето да видим каквото ще съм изкарал от червения пак. И защо ми дойде идея, търших, че може би ще е интересно на хората да видят. Реално съм голд 1 играч с шансове за елит 3. По-нататък мисля да стартирам и да показвам някакви схеми, с които мисля, че така игра и дали е правилно. Леко ще превърта само, за да се види. Тъй като го правя малко по-аматьорско, искам да е по-кежуал видеото. И ето го тук е момента, в който ще отворя пакета с 8.6 плюс и да видим дали за трети път ще бъда прецакан. Съответно да, бях прецакан отново. И трябваше да избирам между Джейми Варди, Костич и Деврай, което аз реших да взема Деврай, тъй като съответно го използвах за третата икона на моя акаунт, за третия middle icon пак, който ми се наложи да ползвам. Ето тук вече се чуда кое да избира и коментирам, тъй като бях и в парти. Съответно ето виждате, избираме Деврай. И сега ще отидем в стора, където се съдържат всичките пакети. Това са на отварените тюрер пакове, които след малко ще ги прескоча. И започваме с първата икона, да видим какво ще изкараме. И започваме. Ето, отваря се иконата. Чакаме за флага, за тен дъх. След което виждаме Япония, започваме истеричен смях и казваме, че сме пак на Лео Зебио, където половината партия ми повярва, тъй като съм малко калитар. Като изключих, че дори едва ми гледах тогава стрима на живо, тъй като се бяхме говорили просто да го пусна и развалиха трола, както и да е. Та първият опит беше неуспешен. Макар че аз харесвам наката, тъй като съм играл миналата година с Prime версията му и в принцип е underrated Tycoon. Ако нямате друга икона, би ви свършил страхотна работа. Не е лошо. Сега това е вторият опит, който ще отвориме. И отново се надявахме само да не е на ката. Видях Германия и си казах, това ще е най-вероятно балък. Но, за моя радост, спадна Матеос, карта, която отново не искам да пробвам като цяло. Дори миналата година мислих да си правя, когато излезнаха праймовете му. Правилно, когато излезна, или моментом правил, мисля, че беше на SBC, но в крайна сметка тогава си направих Елзебио и Кройф и Виара и Матеос останал. Тази година тай накрая ще мога да играя с Матеос, наистина исках да го пробвам. Така, тук вече сме го изкарали и ще минем на следващото видео, където отворих на една друга икона. Ето тук, на един друг приятелски акаунт. И това е, мисля, че да, тук е пака, който остана. И сега ще върна само секунда, извинявам се. И сега ще отворим мид-айкън пака на моят човек Кристиан. Който се надявахме да му пакнем също нещо уникално, но сега ще видите тролът Холандия, CD, централен защитник и това е Рикард. Наистина тогава се спекохме с него, защото той беше получил от Prime пака Роналд Куман. И нали срещате Роналд Куман, Prime и Middle, няма как да се ползва в един отбор, но все пак това е един бонус, който получи, може да е много по-зле, да кажем Ван Нистелрой. Пък и Рикард все пак е използваем, а това сега е моята следваща икона, която направих, третия ми опит. Тук
съм битван, нали, отборът. Последният, виждате, че съм го направил. Така. Тук отварям пакетите. Що остава този, все пак, за да не прескоча. В крайна сметка, може да е много по-зле при мен ситуацията, но една от три използваеми икони. Така че съм доволен, малко спомням нещата, но ще видите за какво е да вам предвид. По принцип отново късметлийско отваряне, но иконата, за съжаление, както ще видите, вече я имам. Отново Германия, помислих си, дано да е Балх този път, обаче отново беше Матеос. И за съжаление, когато е дупликат, знаете, че не може, тя е untradeable. Трябваше да я хвърва за SBC вместо да е дискартна, така че... Но икона за 1 300 000 да я хвърлим за SBC. Някакси... Не ми се искаше. Като цяло това беше клипчето. Предполагам, ако измисля още нещо, за да разкажа за някоя схема, как предпочитам да се играе, бих направил някое друго клипче. Това беше от мене. Аз съм Benefuse и до нови срещи. Бай-бай!